Днес е последната ни цял ден тук. Ще видим два музея, от които ще видите кадри. И след това заминаваме за София. И да, общо след това. Ще видим, когато има нещо по-интересно. Хора, в момента сме в една от най-старите църкви, които са запазени. Виждате, тук буквално има руини, нови части, някакви такива неща. И там има една колона. Много яка. Това нещо няма представа какво е тук. И да, това общо зато. Буквално след това сме тук ето черен коридор. Сега сме тук отново в някакво подземие. Виждате си супер много войни, супер много работи. Коридори, гости, нататък. Вече осветено също с малко. Отново гости. Ето така. Още вази. Включваме се с влога от морето. Тая морето, има бахи много гълъби. И това е общо взето, няма нищо интересно. Малко ми става скучно, даже доста скучно, то буквално нищо не се случва. Там има някакъв кораб. Къде е кораба? Ето там. И това така, това е реално. Някой да каже нещо на влога. Снимах кораба, тъпля кораб. Добре, хубаво, някакъв рандом кораб, така. И там също ще ви остане, като има още нещо, защото буквално нищо не се случва сега. Може се включвам с един влог, защото аз на тия места съм бил и всъщност ги знам, колкото и да не ги харесвам. Ето към на някъде е на там май, бях, мисля. Няма това също може да излезе на влога, просто когато себе си. Сигурен съм колона. Шадал за хората, които чакат да е босът, когато бях този клас. Да, не съм сигурен точно къде, мисля, че най-по-надолу беше залата. И най-може да е това там. Не съм сигурен дали може да се влезе. Ако може да се влезе, най-вероятно ще вляза. Добре, една там ще има един човек с този такова. И да, сега ще ме трябва собствено интересно. Така е. За мен е интересно, даже ви кажа, че е доста скучно и доста интересно. Както знаете, аз бях казал парите на този ряд. И отново го потвърждам. Да, аз съм... Буквално правим някакъв флашбак тук. Ето там съм седял. Дали да изтичам до там, за да видим. Ето тук чат. Ето тук бях. Това е място, на което съм бил. За баскетболна зона. Say hi to the world! Виждате, хората ни се кефят. Абсолютно всички застава. Тук, буквално на този път съм бил. Excuse me, can you again say hi to the Bulgaria! Ето чат, виждате, още хора ни се кефят. Това е най-добрият влог, така че се абонирайте и дайте лайк на видео. С нещо по-интересно, освен вазите, виждате стрели на Филип, които се използват катапулти. Няма доста екзотино, много шлемове, един меч. Играе са фехтовка с него. Шлемове и още надписи и старите неща, които вече сме ги виждали във всеки един музей до сега. Така че включваме предната камера, за да се насладите на тази гигантска, огромна мозайка. В смисъл, виждате колко е голяма. Супер интересна. Реално ме изненада. Не очаквах да имаме нещо чак толкова интересно. Но това е много яко. Шадаут за мозайката. Ето да си прочетете също за какво е. Хора, добре дошли обратно пак в Археологическия музей. Тук сме с някаква експозиция за Life in Prehistoric Македония. Виждате част от находките, но най-голямото нещо, което всъщност аз искам да ви покажа, е именно ето този череп на динозавър. Много готин. Чакай, на какво пише? Не, опа. Опа, това е кон, това не е динозавър. Това е кон, чат. Кон, съжалявам. И да, ще видя примерно нещо по-интересно, което да ви го включим с още един влог, както виждате. В момента си имаме бургарче.
Не е много разговорлив, но поне става, върши работата. И да, това общо взето, май сме в детския кът. Тук някакви хора рисуват. Тоест са рисували, не че рисуват, буквално съм сам. И да, това общо взето, яка шапка. Имаме филмче, масички, телешири имаме. Искате да напишем нещо всъщност? Хайде да напишем, чакайте да обърнем камерата. Какво напишем? Ще напишем Ангелек. Чат. То е огледално, всъщност да ще стане така. Не, мам. Чат, малко тъжни новини, това е нашият последен музей, музеят на византийската култура. Както всъщност само аз знам, аз преди не знам колко месеца бях тук. В смисъл не бях в музея, но бях покрай него. И да, ето сега влизам в него за първи път. Ще видим отново вази най-вероятно и някакви други такива неща, но има нещо по-готино, както обещах, както направих. Много важно както направих, ще я включа с кадри и снимки. Чао, чао от Никола. Gladius Romae sum, Belisarius. И така хора, отново включвам предната камера, за да видите всъщност за какво става дума. Буквално това е гигантско, огромна мозайка. Остатъци. Включва някакво пак някакво чудо тук. Доста огромно, доста гигантско, естествено нашите добри приятели вазите, които виждаме за последен път, надявам се. Куклона някаква и един много готин надпис ето тук. Да. И здравейте хора, официално сме на нашия първи единствен последен обяд в Солун. Тук сме аз, Ники, Папсо, Харката и Пешо. Седахме на някакво заведение, сега ще ядем. Нека да правим един фул тест на картофките. Чайте, добре, малко сложно, но его е. Добър е. Но не сме сами, защото тук с нас са и момичета. Момичета, кажете заради на Бога. Да, това е, ядат всички. И да, това е. Ето ни обратно към този така любим наш път. Метеостанция Сливница от другия край. Даже дори не успяхме да сме на нашия познат край, но нищо. Очаквайте закриването на влога много скоро, но все още, докато пътуваме, влогът е открит. Така че кой знае, може да случи нещо интересно и да го видите. Но всеки случай подготвям две много интересни неща, даже три. Така че остайте на линия с още малко от края на видеото. Чао. И ето гайс, малко се тръгва. Малко кажи чао на влога. Чао чат. И ще се видим в училище. Чао. Влади е един от участниците в нашия влог се тръгва. Влади го е много всичко. Чао и ще видим Влади и всичко останали участници в следващия епизод. Чао. И така хора, ако днешното видео ви харесва и целият един влог също ви направи впечатление, не забравяйте да ударите лайк и да се абонирате долу, да напишете в коментарите кой ви беше милия град. Мога да станете с кой да това време да си кажем чао за абсолютно всички. Чао на влога. Чао на Пешо. И това общо взето. Лично на мен много ми хареса. Буквално аз се изкефих, ние се изкефихме. Хората в метрото се изкефиха, за всички. И да, общо взето е това. Надявам се да се прекари чудесно. И да, това е. Чао. И така, уважаеми приятели, стигаме до самия край на нашето учебно пътуване. За хората с по-зор кокош, завале, че всъщност влогът започна точно това място, пред входната ми врата. И като един любител на кръговите композиции, влогът ти ще приключи на това място. Естествено няма да ви покажам къде, не докъснете. Доста дълго време се чуех всъщност как да завърша този влог. И ми хрумна една много чудесна идея. Точно докато изпращах моите хора и те седяха от метрото, ми хрумна, че голяма част от нас използваха това учебно пътуване, за да избягат от своята реалност. И за съжаление с
слизането от метрото, което пое отново от метростанция Сливница и всеки се разпръсна и всеки отново ще дойде отново на тази станция за да дойде на училище, стана въпрос, че се вършим отново към това ежедневие, към тази реалност, от която всъщност ни избягахме. И затова смятам, че най-добрият начин всъщност, по който този влог да приключи, беше обратното, на което той започна. Не да се избяга от реалността, а напротив, да се приеме и отново да се влезе в нея. Затова, без повече време за губене, НГД влог Greece Edition приключи и добре дошли наобратно на всички в моята реалност. Не, аз отказвам. Това беше, не мога повече с този лаптоп, не мога повече с тези неща. Който е гледал влога гледал, край няма да има. Ще се занимавам аз по 3 часа да обработвам всеки един ден, накрая пак няма да има място. Оф, умирам от глад, този влог направо ми разказа играта, дано да има нещо за ядене, че направо ще поудея. Супер, няма да има нищо за ядене, сега трябва да ходя до магазина. Абе, какво правите в хладилника ми? Как въобще успях да се поберете тука? Махайте се, нали ви казах, няма да гледате никакъв влог, свърши, това беше, няма. Няма се тръгнете от хладилника ми, нали? Окей, вижте, щом толкова искате да гледате края, добре, ще го обработите, ще го гледате. Но за целта трябва да отговорите правилно само на един единствен въпрос, правилно. А именно, кога ми е рождения ден? Отговор А, 23 юли, отговор Б, 12 юли, отговор В, 23 юни или отговор Г, самото начало на влога, 1 май. Айде, оставам ви да си помислите, като сте готови да тесете тук някъде на тези видеа. Аз отивам да купа нещо за ядене, а вие се насладите на финалните надписи. Чао! Don't give it up, Lupe. Don't give it up so long. Don't give it up now, babe. Don't give it up, give it up, give it up, give it up, give it up. Here's how the story goes. We find out about a treasure in the grand line. There's no doubt. The pirate whose eye is on it, he'll sing. I'll be king of the pirates. I'm gonna be king. Yago, Yago, Yago. His name is Luffy. That's Monkey D. Luffy. King of the pirates. He's made of rubber. Yo ho ho, he took a bite of gum gum. His name's alone, just like a samurai and a Lady. Nami's not shy. The pirate crew coming through, doing their thing with the king.